Здравейте, приятели на предаването Консулт. Аз съм адвокат Здравко Паскалиев и се надявам темите, които разработвам, да ви харесват. Ако това е така, абонирайте се за моя канал чрез натискане на камбанката в горния десен ъгъл. Днеска накратко ще ви запозная с темата реабилитация. Когато едно лице бъде осъдено, то има право да се реабилитира, т.е. да се заличи осъждането от неговото свидетелство за съдимост. Като има два вида реабилитация. Едната реабилитация е по закон, т.е. когато е първо наказание и е минал определен срок от наказанието, сам въз основа на така изминалия срок може да се поиска от съда, който е присъдил, който е постановил присъдата, лицето бъде реабилитирано. Тук самото производство е просто, не е необходимо някакви документи да се събират. Подава се молба до съда за издаване на свидетелство за съдимост, като се отбелязва, че това свидетелство за съдимост е за реабилитация. Съответно, когато се подаде тази молба, служителите докладват на съдията, който е дежурен към него момент в съда, че се иска свидетелство за реабилитация. Той се запознава с съответното свидетелство за съдимост и ако, както казах, осъждането е първо и изтекал определен срок от наложеното наказание, вече всяко наложено наказание е различен срока. Обикновено е 3 годишен, но различен. И ако е изтекал този срок, съдът служебно постановява реабилитация. Вече, ако лицето е осъдено по различни престъпления и за различен срок, то трябва да направи съдебна реабилитация, която не става така автоматично, както първата, която споменахме, която е по закон. Тук вече се събират документи, бави се пак свидетелство за съдимост, като се пак се отбелязва, че за реабилитация, понеже има и приложения към него, а именно извлечение от присъдите, които е изтърпяло лицето, и се подава молба до съда, който е постановил последната присъда на съответното лице. Сега има много приложения, затова, както казваме в други предавания, е хубаво, когато предприемете такова действие, да се консултирате с адвокат, а най-добре е при възможност да се наемете такъв. Приятен ден!